Мога да виждам духовете на починалите. Някой в тази къща има нужда от мен. Ето ви и вас. Как да помогна? Съседката ми Пена ми дължи 1 бидон от преди 20 години. О, това звучи неприятно. За да изчистим кърмичния кръг... Искам си бидона. Да, уверявам ви, че съдбата ще... И нивата. Предписаха я на сестра ми вместо на мен. Само защото нотариуса, видиш ли ти, беше нейн мъж. Наистина съжалявам да го чуя. Но... виждате ли светлината? Бидона и нивата. Бидона и нивата? Да, бидона и нивата. Захващам се. Иди в българско село. Ще бъде весело. Да си бях стоял в Грандвил. Ще пропусна закуска, мамо. Ще ям в училище. Здравейте хора, днес ще снимам What's in my bag challenge или какво имам в чантата си. Хайде да започваме! Това е моята чантичка. Взех я на намаление от Walmart, защото в Target бяха по-скъпи. Първото нещо, което винаги е в чантичката ми и никога не тръгвам никъде без него, е всъщност моя полароиден фотоапарат. Да, аз обичам да се штракам навсякъде, нося си го навсякъде. Все пак никога не се знае на каква гледка ще се натъкна, докато отивам до кварталния магазин. Номер 2 в чантичката ми е не какво да е, а разбира се, моята четка. Това е жизненно важно за мен. Вие знаете, моята коса винаги е имала изключително труден характер. Ние с нея не се погаждаме, тя има свое си мнение за всичко. Примерно ето сега това. Може ли да не стърчиш така? Ето тук да се прибереш. Like, oh my god! Why are you doing that? Не, аз тотално не мога с нея. Отказвал съм се отдавна. This is a real, this is me. I'm exactly where I'm supposed... Oh! Аз снимах ли? Да, това ще го изрежа. Това няма как да е във видеото после. Другото, което винаги е в моята чантичка е ето тази възглавница. Да, аз винаги си я нося с мен. Повярвайте, ако вие бяхте в моя част по математика, и вие щяхте да си носите. И не съм добра по алгебра. Това е моето видео, линкове в описанието, последвайте ме навсякъде и коментирайте дали искате следващото клипче да бъде My Boyfriend Does My Makeup или Bean Boozled Challenge. Чао! Gonna live a life! Oh. Пак го направих! Отново тази част от деня. Влизаме в Skype. Гледай какъв як статус е написал. Ако животът беше лесен, нямаше да започва с плач. О, някой ми писа. Таничка. Какво ми е писала? Преброй до 3. Прошепни си името на глас. Сложи си ръката на устата. Пожелай си нещо. Кажи обичам те. Препрати това на 20 човека и ще се сбъдне. Вау! Добре. И накрая ми е пратил това човече. Ма, какво е това? Аз го нямам. Добре, правим го сега. Значи, как беше? 1, 2, 3. Тони. Искам да имам 100 абоната в Skype. Обичам те. Добре, сега само трябва да го изпратя на 20 човека. Ама аз нямам толкова абонати. Сега ще трябва да добавя непознати освен. Але това сега ще е толкова колко се сбъдне. Добре дошли в неделя, Великден, когато аз нямам яйца. За това какво ще правя тази вечер? Точно така, ще боядисвам яйца. Но как може да си боядисваш яйцата в неделя? То се прави в четвъртък или събота. Какво е това? Обесете ме.
Тая година не смогнах. Също така, въпросите в моя живот ги задавам аз. Но шегата на страна, Великден всяка година в Англия е нещо различно. Когато бях студент, не го празнувах. Сега, тази седмица беше натъпкана догоре. В понеделник летях за България, във вторник бях на университет, в сряда се върнах в Англия, след това работих 3 дни подред, четвъртък, петък и събота, от сутрин до вечер и въобще седмицата беше наистина доста заета. Така че, сколасах да стигна до яйцата неделя. Та, хайде сега, ако сме превъзмогнали това разочарование, да боядишем тези 6 яйца. То буквално са просто няколко, колкото да не е без хич. Гледах няколко клипчета в TikTok как се боядисват яйца с разни листа, увити в чорапогашник. По принцип съм пробвал нещо подобно преди време, но не и по този начин. Така че, одеве отивайки до магазина, събрах няколко листенца, които ще сложа върху яйцата. Ето това е първото, това е второто, това е третото. Не знам колко добре ще се получи, може да е пълен провал. Ще увия листото около яйцето и ще го застегна с... Това е мрежа за перука, понеже вие знаете, аз имам 200 вкъщи. Та ще увия листото около яйцето и с тази мрежа за перука ще застегна всичко и ще го потопя в боя. Да видим какво ще стане. И също така, само да ви покажа, в България успях даже предвидливо да си взема боя за яйца. Не, че знаех кога ще ги боядисвам, но ето, че и до това стигнахме, така че давайте преди да е дошъл следващия Великден. Ето тук ви показвам, яйцата вече се варят, подготвил съм 3 купи, защото ще боядисвам само в 3 цвята. Това са боите, които всъщност бяха на таблетки, листата и малката ми помощничка. Тя винаги ме съпъсва навсякъде. Та пускам таблетките да се разтворят в гореща вода и само да ви обърна внимание, нямам червен цвят, защото това е оранжево. Ако всичко друго не беше пародия, то това вече е пълна пародия. Ето тук сласи чакаме, добавяме оцет както в инструкциите и след това ги увивам прилежно, като се боря за живота ми да направя един възел в мой стил. И стана време за най-забавната част да пусна яйцата в боята, като първото, разбира се, е в червената боя, която всъщност е с цвят на черупка и от сега знам, че това яйце няма да го бъде, но съм по-оптимистично настроен за другото. А на последното, само фасона му е хубав, няма да коментирам даже какъв беше резултат с него. Ето тук вече ги чакам да изстинат като вау, вижте това невероятно произведение, това е яйце с цвят на яйце и даже печата му не е покрит. Моментът на истината, единственото яйце всъщност, което стана почти по идеите ми беше това. Това са останалите. Има ли какво да коментирам? На това пък чорапогашника му се беше отбелязал, но не и листото. Може ли такова нещо? Като цяло тази година това е една пълна пародия. Аз изобщо не го направих как трябва, но за това пък имам утешителни награди от преди 10 години, когато правих едно по-хубаво яйце. Сега мога да ви го покажа и него. Ето, може да ме запомните така. Много благодаря. Чао! Хайде хора, днес пак летим, неделя е и ви взимам с мен на път от Англия до България, за да започнем новата учебна седмица. Та неделята при мен започва в около 1 на обяд, където излизам да бягам в близкия до нас парк и се раздвижвам малко, защото после ме чака 3 часа седене с влак, после 3 часа седене в самолет и ето ме вече към 2 часа след обед съм готов и скъпан облечен, слагам последните неща в раницата. Както съм ви казал преди, всеки път пътувам само с ръчен багаж и без запазено място, за да ми излезе възможно най-евтин билета. Между другото, вижте, животинките ме изпращат, ласи ми влиза в обувките и ме кара да се просълзя на вратата. Хора! Денят е хубав, така че ходя до гарата, няма нужда от автобуси, транспорти, малко английски гледки, малко вятър в косите и в знамето може би даже, както винаги UK. Всеки път пътуването е едно и също, обаче вие обичате да гледате тези влогове, така че ви снимам още един от многото. Вече съм на гарата, в 3 следобед хващам влака и по някаква причина този октомври няма директен влак до Лондон Станстед, така че 3 влака трябваше да хвана. Показвам ви какво ще ям по пътя и гледам много филмирано през прозореца. И си мисля за философски неща от живота. Чета ето тази книга, която ви показах. Аз съм я чел и преди, но има нещо в мен, което не може да спре да гледа същите сериали като преди и да чете същите книги като преди. Вече съм на Лондон Станстед, между другото, минал съм проверка и ви показвам самолета, който трябваше да излети в 8:15 и познайте, излетя в 9:15. Така че бях в България по никое време. 1 час закъснение. Нямаше транспорт, разбира се, по нощите, трябваше да хвана такси. Да прибрах се 2:30 през нощта в София, разтоварих багажа и си легнах, защото упражнението на другата сутрин беше от 10:30, което не е много зле.